Как фирмите за бързи кредити и така наречените колекторски фирми ни демотивират да си търсим правата. Здравейте, аз съм Теодора Цонева, адвокат и съосновател на платформата Правен щит. В днешното видео ще си поприказвам малко по-практически всъщност за това как хората доста често се демотивират от това да си търсят правата и как колекторските фирми и фирмите за бързи кредити доста успешно успяват да парират желанието на голяма част от потребителите да търсят правата си по договорите за бързи кредити или други договори, от които произхождат техни задължения към тези колекторски фирми или дружества за бързи кредити. Става въпрос за порочната практика колекторските фирми и фирмите за бързи кредити да не предоставят копия от документи, които се намират в досието на потребителите. Тъй като самите длъжници, така да ги наречем потребители, доста често са си загубили документите и не притежават цялото досие, което им е предоставено при подписването на съответния договор. Съответно, те не знаят нито с какво произхожда тяхното задължение, нито дали всъщност то е на претензионно годноправно основание. При поискването на документите от страна билото на самия потребител, билото от страна на адвокат, доста често такъв достъп до документация е отказан, започват се едни постоянни процедури по искане на нотариално заверени пълномощни и незаконосъобразни действия от страна на съответните дружества. Как успешно да противодействаме? Накратко казано, чрез съда. Ето решение по наше дело, където всъщност съдът отменя отказът на съответното дружество да предостави копия от поисканите документи и съответно връща преписката за повторно произнасяне. Те дори са осъдени на разноски за воденето дело. Всъщност, ако съответното дружество не изпълни указанията на съда, съдът може да им наложи глоба до момента, до който те не предоставят поисканите документи. Изводът е следният. Дори едно дружество да ви се струва, че е в много по-изгодна позиция, защото притежава набор от юристи или юридически отдел и само защото се нарича банка, банкова институция или кредитна институция, това не означава, че вие не трябва да търсите правата си и сте безправни в тази държава. А пълният текст на решението може да намерите в нашата Facebook страница, където може подробно да се запознаете и с други казуси, по които ние работим.